Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Допустими кандидати са Изпълнителна агенция Морска администрация и Държавно предприятие Пристанищна инфраструктура, които отговарят за морското наблюдение и сигурността по крайбрежието. Финансират се дейности за обмен на информация за проект Invulmars 3, надграждане на вече съществуваща система за корабния трафик, модернизация, визуализация на нови данни и осигуряване на надежден и сигурен обмен на информация между институциите. Проектът има за цел да осигури модерно и надеждно наблюдение на морските пространства, обмен на данни с други държави членки на Европейския съюз с цел по-добра сигурност, координация и ефективност. Процедурата разполага с бюджет от близо 2,8 милиона лева и предлага пълно покриване на допустимите разходи. Проектните предложения се подават изцяло онлайн, чрез информационната система ИСУН. Цялата информация, документи и условия за кандидатстване са достъпни на eufunds.bg. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.